Добро утро, приятели. Започваме с две служебни съобщения. Днес а, съм в телевизия България 24, мисля, че от 16 часа, но може да е и от 17 часа, но по-скоро от 16 часа. А, едно от тези безплатни предизборни студия, които Централната избирателна комисия плаща сред не богоизбраните. Знаете, малките партии имат право на някакви такива медийни пакети. Та там ще участвам. А също така по-важно, на 6 юни, в четвъртък, сме на предизборна среща в Ямбол от 18 часа в Дома на науката и техниката на улица Джона 8. Каня всички и свои приятели да присъстват. Аз ще отида там малко по-рано, може би 7 и по... в 5 и половина ще бъде още там. Тук това се е преместило. Ще бъде там още в 5 и половина. Ще мога да давам автографи, така че в четвъртък, 6 часа в Ямбо за предизборна среща. 5 и половина ще съм там за срещи с читатели. Моите фенове от Ямбо са поканени. Разбира се, ще бъде докаран, донесена и новата книга Месията ще бъде показана. Сега виждате какви са възможностите на нормалните партии да участват. Аз нямам нищо против да имаме честна кампания, а, в която и другите, и на другите партии а, участията им да са такива. Ограничено участие в такива по-малки кабелни телевизии и предизборни срещи с граждани, нека сме на една нога да видим тогава кой какви резултати ще получи. Казвам това, защото сутринта пускам телевизора да видя какво става и по всички канали ме гледат политически мутри. Политически мутри ме гледат и знам, че за, за това участие в канал едно БТВ и нова са платени десетки, дори стотици хиляди левове. И това го гледаме всеки ден. Отново ще повторя, това е седмицата на истината, уважаеми приятели. Може да видите кои са най-корумпираните политици и кои са най-крадливите. Всички тези, които най-много виждате в момента по телевизиите, тия основните, скъпите, извън безплатните блокове, като тия нашите тук, е да са ни включили, всички, които виждате, канал 1, BTV, Нова, в BTV и Нова е изключено да има медиен пакет от ЦИК той целият медиен пакет е на стоеност 40 000 лева, а там едно участие е 60 000. Бити ви и нова, когато видите особено, да се лепне там и да ви се лензи и да ви обяснява какъв велик политик е, да знаете, че е корумпе. И яко корумпе, защото тези участия някой ги плаща. Така че ще повторя основното послание тази седмица. То е, а, това е седмицата, в която може да видите корумпираните, които сами ще ви се лепнат пред очите, защото те съсредоточават цялата си кампания в последната седмица да се показват най-много, считайки, че тогава е най-ефективно. Нека го правят, както се казва, имената на кръците висят по стените, по телевизорите. Отново ви повтарям, колкото повече видите хора, политици под националните медии, където е безбожно скъпо, толкова по-малко гласувайте за тях. Ако не знаете за кого да гласувате, от тия дето не виждате, бъркате в турбата, взимате една случайно, шанса да попаднете на некорумпиран е по-голям, отколкото да гласувате за някой от тия, които гледате по BTV, по нова или по канал едно. Защото те със сигурност са корумпирани. Някой със сигурност плаща тези милиони за, за, телевизионни участия. Същото и за билбордовете и за всичко останало. Така че в седмицата на истината сме, и виновниците сами се показват пред вас и си плащат, за да се покажат и да ги видите като хора с много пари, крадливи и ви казват, ето това сме ние. Това са кампаниите в тази седмица. Сега толкова по въпроса за а, така, това встъпление. Сега бих искал да съобщя и още две интересни новини, които дойдоха тия дни, вчера и днес. Две социологически агенции, публикуваха данни. Това са от така наречените официозни социологически агенции. Разбира се, там не може да се очаква а, а, да бъде изказана някаква истина за нови партии, които се появяват. Но интересното беше следното. Вчера в а, агенция Медиана съобщи, една ред с другите данни, съобщи нещо интересно, че има 400 000 души които винаги гласуват, но в момента не са решили. Това е много интересен процент, защото в случая не се броят хората, които няма да идат да гласуват. Нали? Това знаете, всички го броят. Обикновено очаква се да са 60-70% не гласуващите. А от хората, които са решили да гласуват, в момента не са решили. Толкова голям процент никога до сега на избори не е имало. И според мен в тези 400 000 души, се крие точно това, което излезе преди няколко дни в проучването на тази Атлантическата агенция Барометър, която каза, че две нови партии от YouTube, Ние гражданите и Величие, а, вероятно ще прескочат 4%. Тези резултати от Атлантически барометър горе-долу съответстват на тия 400 000 нерешили. Значи на всички избори има някакъв процент нерешили, но никога не са били толкова много никога не са били и, и, твърде вероятно е процентите за тия неудобни партии, които не искат да си платят на социолозите за да ги вкарат, е твърде вероятно да са това. И по косвени данни, агенция Естат, проучване от днеска, забележете, го потвърждава, една четвърт от избирателите се колебаят. Една четвърт, това дори е по-голям цифра от а, това на барометър, защото ако гласуват 2-2,5 милиона души, една четвърто от тях са около 500-600 хиляди. т.е. излиза повече дори от медиана. Се колебаят според Естат. Всички останали данни, нали, горе-долу се съвпадат. Герб води, ППДБ са назад. За второто място се борят Възраждане и ДПС. Тук те пишат, че ВМРО малко дига изправарили са Гешев и Синя България. А... Сочат, че Солидарна България също доближава. И а, така а, нататък. Но интересното е ето това една четвърца колеба. Ето отново се появява и тук. Така, че мисля, че а, с това еди колко си хора се колебаят. Тези социологически агенции си Връзват така да се каже гащите, ако възникне някаква изненада а, на изборите. Тоест, ако ние или полковника прескочим. Или се появим много близо. Защото нали? тогава всички ще гледат пак социорите и ще кажат, абе, какво стана тук вие нещо? Пак се изложихте. И затова те ще кажат, ето този голям процент, който е а, колебаещи се: а, Нали, оттам излезе. На това ми прилича. Сега давам ви такива социологически данни, които не сме поръчвали. Ние ние нямаме пари за такова нещо. Малко действаме като тайните служби. Нали, на база на, на открити източници на информация, на база на косвени източници опитваме да анализираме поведението на врага. Така че, новината така, е позитивна, имаме шанс да пробием. Със сигурност не сме корумпирани. Както виждате, нас не ни няма никъде по националните медии. Той да искаме, няма как да ни има, защото там се плаща доста скъпо. Но ни има в малките медии, където са ни отпуснали медиен пакет от ЦИК. Безплатно един вид. Това вечера, 16 часа, телевизия България 24 ще бъда аз. И на 6 юни в Янбол, в Дума на науката и техниката, среща политическа, но ще бъде и за книги. Аз ще бъда там още 17.30. Ако искате да се видим, заповядайте. Сега искам да мина на далеч по-важните външно-политически теми, които знаете, че много повече определят ам, това, което става тук. Сега забележете каква критика дойде тези дни от Европейския съюз, от Белгийското председателство, което е в момента, което трябва след 26 дни да предаде штафетата на, на Орбан. Забележете каква критика дойде. Орбан се стремял да държи съюза на страни от войната, което било опасно поведение. Забележете, Европейския съюз критикува страна-членка за това, че се бори за мир. Разбирате ли за какво малуми е стадо? Някой се бори за мир и това е критично. Но не е само това. Вижте какви неща се случват в момента. Скот Ритър, известният анализатор, който хиляда пъти каза, че Запада е загубил войната и че тя е несправедлива, забележете какво става и е поканен на Петербургския международен економически форум. Са му отнели американските власти паспорта без обяснение и, и не са го пуснали да замина от Нью Йорк. Това е абсолютно незаконно. Нарушени са гражданските му права в държавата, която се води топ демокрация. Поправки на Конституцията имало и така нататък. Между другото, самия Скот Ритер каза, че според него Международният форум в Петербург е по-значимо събитие от тази бутафория в Давос, където се събират само супербогаташи да си поприказват и да помислят как могат да продължат да лъжат световното население. А в Петербург се решават далеч по-важни въпроси, които действително променят, водят до економически проекти и до промяна на жизнения стандарт на населението. И той това казва, нали, че този форум всъщност е по-голям от Давос, но вижте, не са го пуснали човека да отиде да да, да говори. Цензура. Но все пак, все пак има и някои интересни факти, които забелязваме, които показват известна умереност от западните държави. Това е външния министър на Украина, който каза, че няма широк карт-бланш за атаки с западно оръжие срещу Русия. Тоест, дадено някакво разрешение, но то е много ограничено. Ето, той казва, че трябвало да се спазват някои конкретни стъпки и правила. И призова тези правила да бъдат премахнати. Тоест, цялата ситуация прилича малко на пропагандна акция, при която уж се разрешава да се ползват оръжия по руска територия, но малко като малките буквички в банковите договори, там се оказва нещо съвсем друго. Ето той, човека казва, че не е точно така, нали? Нямат голяма свобода. И призова това да им се даде. Сега това нещо, може би, а, е а, в отговор на ясните предупреждения на Русия, че една масова атака с западни оръжия по руска територия ще предизвика у, у, ответен а, удар. И е правилно да е така, защото всякато западни оръжия ти падат на твоя територия, ти имаш право да отговориш на западна територия. са кой точно ги изстрелва няма никакво значение. Важното е, че бомбите са паднали на твоя територия. Ето, вижте, това е признание от украинска страна, че всъщност има ограничения, т.е. може би Западните държави още не са полудели в такава степен напълно и макар, че има съвсем определено имат тенденции и, и осъзнават, че може да се стигне до ядрена война и може би все още имат някакви задръжки и не е разрешена абсолютно такава военна вакханалия в тази посока, което със сигурност е добра новина, така малко забавя надигащата се Трета световна война, но истината е, че ние продължаваме да вървим в същата Посока. Трябва да си дадем ясна сметка, че твърде много червени линии престъпихме. Не може да очакваме, че Русия ще е някакъв безкрайно опрощаващ всичко човек и никога няма да отговори. Нали? Това, е, това е абсурдно. Така че надявам се здравите сили на Запад все пак някакъв разум да проявят и да предотвратят вкарването ни в Трета световна война. Очевидно тези думи на украинския външен министр сочат, че някакви здрави сили на Запад има оцелели и трябва просто да им стискаме а, палци. А междувременно Русия, за да покаже на къде ни води а, Западът, организира една пропагандна акция. Русия доста добре се е научила да прави пропагандни акции напоследък в такъв перформанс стил. Няколко ковчега бяха раз, разположени край Айфеловата кула и покрити с френски знамена. За това е обявено като някаква провокация, като едва ли не, едва ли не почти го, го, го приравняват на антисемитизъм и забележете, акт на психическо насилие и е възможно наказание 3 години затвор или глоба от 45 000 евро. Сега, какво психическо насилие е това, което някои хора показват какво престои на Франция, ако Макрон изпълни задачата си да прати. Войски в Украина. Това не е психическо насилие, това е свобода на словото, това е гражданско изразяване. Ако, ако Марин Люпен излезе и каже, а, ако пратим войски в а, Украина можем да се върнат много загуби. Това не е ли същото като съдържание, като посланието с ковчезите пред кола. Между другото, а, френските военни, когато загинат. А, официални френски военни нали, от френската армия, която загинат, на тях си се организират специални церемонии, действително на такива публични места, пред Айфала такова, пред Елисейския дворец, се изпращат, т.е. това е един вид демонстрация на това, което предстои. Нали, т.е. те не, не казват нещо невярно, казват ето това ще е церемонията по изпращането на тези хора, за да предупредят френското общество. И тук, точно както и при Скот Ритър, цензура, ще ги съдим хората, които са казали истината, ще им отнемаме паспортите, ще ги арестуваме, което показва фиктивния, бутафорния характер на западната демокрация. Ако някой ви говори, че още имаме демокрация, кажете му да пие една студена вода. Истината е, че като гледам руските телеграм канали, в които има и много критики към Путин, като гледам това и като гледам цензурата, например, във Фейсбук или в YouTube, а, ами, да ви кажа, в руските телеграм канали имат повече свобода. Така излиза. Не, че няма цензура в Русия. Естествено, че в Русия има цензура. Но някак си ми изглежда, че там свободата е по-голяма и по-трудно така цензурират, отколкото при нас. Тоест излиза, че в това отношение ние вече ставаме по-недемократична държава от Русия като не казвам, че Русия е демократична държава, там също има цензура, има ограничения на свободата. Не можем да си затваряме очите пред това. Но това, което става при нас е. много по-силна степен. Та, това е в момента. Ситуацията. Има някакви признаци на страх от Запада и на предпазливост и трябва да има. Защото Третата световна война е някакво пълно безумие да го предизвикаме заради Украина. Тоест има някакви ограничения на ползването на, на западни войски. Може би това е дадено и в последствие, защото имаше известна реакция и на Запад. Предупреждение, че по този начин палим нова война. Тоест усилията, които всички полагаме да дигаме шум, особено колегите на Запад, може и да имат ефект. Но а, още виждате, че елитите като цяло са решили, са решили да върват твърдо напред и макар и с по-бавни темпове върват. И накрая ще завърша с една интересна новина, която е много поучителна. Индия връща обратно в страната огромни обеми злато, които до сега се съхраняха в Великобритания. Сега аз този въпрос многократно съм го поставял. Нещо повече. Помните, че когато беше а... Референдума на възраждане за еврото. Аз ясно казах, че този референдум, дори да се проведе, дори да се отмени приемането на еврото, ние не променяме много, защото ние вече сме в еврозоната, чрез валутния борт. И казах, че истинската валутна реформа, която ще ни направи и независими, това е да въведем златен борт или златен стандарт, т.е. лева да се откачи от еврото и да се закачи за златото. Това ясно съм казал, това ми е последователна позиция и продължавам да я защитавам. Ако погледнете цената на златото, ще видите, че тя горе-долу следва цената на инфлацията. Това е била процента на инфлацията. Това е било в цялата човешка история и златото общо взето е защитник от инфлация. Така че, ако ние си вържем лева към златото, първо няма да сме длъжни да плащаме западните дългове, в еврозоната, които и в момента плащаме, защото след като лева е вързан към еврото, ние през инфлацията ги плащаме. И второ нали, народа защит... парите му ще бъдат защитени от... от самата обезценка, т.е. доходите ни няма да, обез... да обявяват дигнахме пенсиите примерно с 10% пъто киселото мляко скочило нали? с 30% т.е. няма да има тази инфлация. Така че друг път това съм го казвал, но за целта трябва първо валутния златния резерв да се върне от Англия, нашия също е там. И второ, по-важното, целият валутен резерв, който е по-голям от златния, да се обърне в злато физическо и да се депозира в трезорите на Българската народна банка. И тогава ще може да се въведе златен лев, златен борт, лев вързан към златото, а не към тази печата на бутафория еврото. И вижте, че, че Индия прави нещо подобно тя започва да си прибира златото. Знаете, преди време дори русофобска атлантическа държава като Пълша го направи. Т.е. разумните държави си прибират златото, защото в Лондон не е много сигурно, а то не е и сигурно дали в Лондон изобщо съществува толкова злато, колкото е депозирано. Т.е. може последните дете опитат да си го вземат, да не получат нищо. Преди години Китай се опита да изтегли част от златния си резерв от САЩ и се оказа, че са му дали... Волфрамови кючет, защото в златния резерв на, на САЩ няма. А Германия също се опита, това е най-интересният случай, да се изтегли златния резерв от САЩ. А, знаете, той е депозиран там по време на студената война, от страх, че руските войски ще нахуят и ще го откраднат. И се опита да го изтегли и от, от Федералния резерв им отказаха, не им го дадоха, казаха че това може да става постепенно с годините. Тоест, постепенно с годините Федералния резерв трябва да печата долари, с които да купува злато на световния пазар и да го дава на Германия. Тоест, изобщо не е сигурно съществува ли това така наречено наше злато в Лондон или вече са го гепили и продали. Както виждате, другите златни резерви в Съединените щати не са много сигурни и така разумните държави, също на Венецуела беше отказано златото. Не и го дават да си го изтегли под предлог, че правителството било недемократично. Та да вижте, разумните държави си изтеглят златото и ние, докато още се водим Атлантическа държава и съюзник на Великобритания, не, не биха могли да ни откажат да ни го върнат. Така че сега е момента да си вземем златото. По-важното да си обърнем валутния резерв в злато, защото златото, то е важен актив и по време на война. Избухна ли война, трябва да знаете, че голяма, всички книжни пари ще загубят стойност на следващия ден. И в този следващ свят, който е малко шапаричен на света, тия постапокалиптичните филми като Лудия Макс, единствената истинска валута няма да са хартийките, които всеки мога да печата, а ще е, ще е златото. Тоест дори от тази гледна точка златото е важно. И виждате Индия а, какво прави. Така че това е коментара за днес. Ще се видим отново в България 24 след няколко часа. Гледайте ме! Ако го пуснат в, в интернет, ще го сваля и ще го кача и тук. На 6 июни в четвъртък в 18 часа сме в Ямбол, Дома на науката и техниката. Аз ще бъда там още 17.30. Някой, ако иска подписи на книги. Открита среща на а, ние гражданите. Разбира се, най-важното е да четете книги, защото те са поважни от всякакви избори. Чрез тях ставате по-умни и никой не може да ви излъже. Ако искате да подпомогнете канала, тук сега се появява едно кръгче, с него можете да се абонирате. Така го правите по-популярен, не само пред абонатите, а и изобщо в цялото интернет пространство. Това е за днес. Ще се видим отново след няколко часа на едно друго място, чието мястото е известно, часа не съвсем.